Здравейте! Датата е 18 август 2024 година. Намираме се на златните мостове на Витоша, т.е. тръгнахме от тук и ще се опитаме да изкачим един от рядко посещаваните върхове на Витоша, Владайски черни връх. Заради прогнозата за лошо време след дългите часове решихме да сме някъде наблизко и съответно винаги като първа опция излиза Витоша. На златните мостове е пълно с хора, с коли, но по тази пътека има по-малко хора. И ние тръгваме. Това ще бъде краткотраен преход, но самия връх Владайски съм качил за последно при 13 години, може би. И тогава нямаше никакви пътеки. Предполагам, сега не се е променило нищо. Тоест, въпреки че ще бъде разстоянието е кратко, преходът може да бъде по-дълъг, заради това, че може да се наложи да се гази в хвойна. Но ще го разберем малко по-късно. Около половин час след началото на нашата разходка, след като подминахме хижа Панчо Томов и после разклона за Еделвайс и за Конярника, стигаме до възлов участък от пътя. Значи, тук има табелка, която е за Трендафила и за Селимица. Ние обаче тръгваме в дясно по стълбички. Както и при доста години, 2011, като го качвах, така и сега. Тези стълбички си бяха в този вид. От тук след малко би трябвало да стигнем до един заслон, който на картата е обозначен с името Витошка конференция. Не съм сигурен обаче дали пътеката ще е проходима, защото тогава, когато ходих, беше доста обрасло. Силно се съмнявам някой да идва тук и да я поддържа. Така че за сега е добре. Дано има пътека по него заслон. Защото после до самия връх, който е отгоре, над заслона, пътеки няма и се върви директно през гората. Но ще разберем след малко. За 10 минути къде с пътека, къде без пътека, стигнахме и до заслона с името Витошка конференция. Нямам идея кога е правен, но явно може би има хора, които идват тук и го поддържат. Заслона се поддържа от ПС Витоша. Моля, не чупете и не крадете. Планинска спасителна служба Витоша. Ето. Нямам никаква идея кога е правено, но този слон е факт. Явно на времето имало пътеки тук, ясно изразени, по които хората са идвали. Но в момента такива няма, които са ясно изразени. Ами ще посидим малко тук и ще продължаваме нагоре, като от тук вече директно ще хващаме склоновете на върха, който е от горе. Един час и 10 минути след като тръгнахме от златните мостове, стигнахме и до последните метри до изкачването на Владайски черни връх. Ето тук е най-високото място.
Вървяхме без гора, през гора без пътека. И последните 20 на 30 метра, обаче, които са връхната точка, трябваше да ги изминеме, още ги изминаваме реално, в хвойна. Ето, горе-долу виждате колко е висока хвойната. Иво преодолява последни усилия. Да. И сега отиваме на ето тук тези скали са самата връхна точка. Да, спомням си, че беше такова и преди време, и преди години. Но това е. Ето. Най-високата точка на Владайски черни връх. Ето последните метри на двамата ми спътници. Всичко е в това са. Браво, че. Браво. Браво на Петя. Ами, може да се каже, че това са най-високите скали от масива на Владайския черни връх. Това е 18 август 2024 година с Върхове Инфо. След като се качихме на Владайски черни връх, се върнахме обратно през заслона на пътеката и тъй като денят е все още добър от към климатични условия, решихме да отидем и до връх Острица. И това сега са последните ни метри натам. Мисля, че тук имаше една пътечка. Него по-скоро съм го качил 2016 година, може би беше. Съм го качил. Иво беше в раницата отзад Самара. И да, минахме през някакващата хижа Острица, която сега е хотел. И изкачихме се там по една пътечка по пистата. И тръгнахме в западна посока към връхната точка на Острица. Не съм много убеден, но мисля си, че това е единствения връх на Витоша, който има дъждомер. Може би от всичките върхове, които съм ходил, а те са над 120 на Витоша, не си спомням някъде другаде да е имало дъждомер. Сега дали този дъждомер все още е тук, не може да знаем, но сега ще проверим. Тук отново всичко е в... Ето го Иво. Ето гледкай. Това трябва да е масива на Серимица. Да. Тук пътечката през камъниците. Може би минава. Да. Това трябва да е. Тук си личи, че има нещо като пътечка. Да. Ето. Ето го дъждомер.
Ето го дожмери. Най-високото място на връх Острица. Ето гледки към язовир Студена. Това е връх Острица на 18 август 2024 година с Върхове Инфо. И ето ни вече почина златните мостове. Малко повече от 4 часа направихме една добра разходка, тъй като изкачихме два рядко посещавани върха на Витоша. Първо скачихме на Владайски черни връх, без пътека, разбира се, в хойната, след което излезахме на маркираната пътека към хотел Острица, минахме покрай него и по пистата скачихме на връх Острица, който продължавам да си мисля, че е единственият връх на Витоша с дъждомер. И сега за час и 6-7 минути от върха отиваме на Златния устой, където ни е колата. В общи линии разходката излезе, освен това, че 4 часа и малко, около 10 км, което е един много добър вариант за разходка на близко място до София. И на нас беше идеално, защото сега след долни часове в Рио и в Пирин по прогнози трябва вече да започва да гърми. Така че днес се получи много добре. Тези два върха, живи и здрави, ще бъдат скоро в сайта. Описанието от тях ще бъдат скоро в сайта. Ако ви хареса това, което правиме, абонирайте се и сложете по един палец. Това беше 18 август 2024 година до върховете Владайски черни връхи Острица с Върхове Инфо.